Стамболов е личността, която ще обема най-светлите страници в новата ни история. Неговата политическа деятелност е историята на България. Колкото повече време изминува, колкото повече съвременниците захващат да гледат по-безпристрастно на миналото, от което България излезе самостоятелна и победителка с княз и династия, която най-после се припозна и от руската дипломация, толкова с повече личността на Стамболова ще се явява по-светла и по-величествена. С тези думи през 1896 година английският журналист Биман започва биографията на Стефан Стамболов от международната поредица «Държавни мъже в наше време». Стефан Стамболов е роден на 31 януари 1854 във Велико Търново. Детството и юношеството му преминават в малкия Търновски хан, от който баща му изкарва прехраната на семейството си. Стефан учи в Търновското народно училище до закриването му през 1868 година. За да не остави сина си празно скитащ се, баща му го изпраща да чиракува при майстор Терзия. Под влияние на видния търновски учител и книжовник Тодор Шишков, Стефан Стамболов напуска Терзилъка и се записва във временното Шишково училище. През есента на 1870 е прият в Духовната академия в Одеса като стипендиант на Одеското българско настоятелство. Още от първата учебна 1871-72 Стамболов е отличник на академията, но междувременно се свързва с народническите среди, за което две години по-късно е изключен и изгонен от Русия. През пролета на 1874 Стефан Стамболов тръгва към поробената си родина. Пътят му от Галац през Букурещ го среща с дейците на Българския революционен централен комитет Любен Каравелов и Христо Ботев. Много бързо Стамболов показва готовността си да работи за комитета. Завърнал се в родното Търново, той вижда национално-освободителните тежнения на българите. През август 1874 отново заминава за Букурещ. На общо събрание на Българския революционен централен комитет Стамболов е избран за организатор и апостол на цялата комитетска дейност в България. През 1875 година той оглавява Старозагорското въстание. Въстанниците пеят неговите стихове: «Не щеме ни и богатство, не щеме ни и пари, но искаме свобода, човешки правдини». След потушаването на въстанието Стамболов емигрира във Влашко. През ноември същата година в Георгиево под негово председателство Българският революционен централен комитет взима решение за подготовка и обявяване на повсеместно въстание в България през пролетта на 1876. Георгиевският комитет определя Стефан Стамболов за ръководител на първи Търновски революционен окръг. След погрома на Априлската епопея той оцелява като по чудо. Прехвърля се в Румъния, където почти веднага се включва в новосъздадения център на българската емиграция – Българското централно благотворително общество. Взима дейно участие в набирането на българи-доброволци за нашите формирования Сръбско-турската война от 1876, както и за набавяне на оръжие. През същата година отива в Одеса и участва в първия Български народен събор, на който е приета политическата програма на Българското централно благотворително общество. След освободителната руско-турска война, революционната дейност на Стамболов продължава с изграждането на комитетите Единство и участието му в Кресненско-Разложкото въстание, чиято цел е освобождаването на откъснатата от Берлинския договор Македония. След освобождението, едва 24 годишен, Стамболов се втурва в живота и съдбините на следосвобожденска България. Избран, но не признат за официален депутат на македонските българи в учредителното събрание, по-късно народен представител и председател на Младия български парламент, Стамболов е най-ревностният пропагандатор на Съединението от 1885 година, регент от 1886 и министър-председател от 1887 до 1894 година. Времето на Стамболов, така обикновено наричаме годините, когато изгрява звездата му като държавник. Тези години от историята на Нова България са бурни, драматични и наситени с много и различни събития. В тях има заговори, бунтове, разстрели, скъсване на дипломатически отношения и то дори с Русия, емигриране от страната, цензура, покушения, процеси, разбойничество, но и избор на нов монарх, нововакантения български престол, уреждане на гранични спорове, икономически подем, провеждане на първото земеделско промишлено изложение в Пловдив, нови търговски договори, железопътно строителство, укрепване позициите на българската екзархия в Османската империя. Държавник с желязна воля и суров дух, Стамболов действа безцеремонно и твърдо. Погазва демократичния порядък в името на държавната самостоятелност на България. Укрепва княз Фердинанд, за да бъде пожертван от самия него. Не се бои да поеме тежки отговорности, но и да се поддаде на властолюбието. Скъсва със старите си съратници, но се и заобикаля с недостойни службогонци. От свои чужди е наричан спасител на България и кървав диктатор,
българският Бисмарк или балканският Робеспиер. И при всички случаи новините от България през тези години винаги се свързват с името на Стамболов, за да го превърнат в емблема на политическото развитие и историческата съдба на България. На 3 юли 1895 година Стефан Стамболов е застигнат от куршумите и ятагана на политическите си противници. Две години след смъртта му, в частно писмо, английската кралица Виктория пише следното. Никой не очакваше тогава, след освобождението, българите да се проявят като държавническа нация, която да се експонира в един такъв велик мъж, като Стефан Стамболов.